гледам тук. Значи, първо, че иглата беше, нали, видя непрозрачна. Второ, вената не се виждаше, аз я напипах. Как се оцели, брат, че изобщо не стана ясно. Те също само взрубстри да ми се радват. Тах нашето момче колко съвестно стане изведнъж прияло в Брусел. Значи, те искат да пътуват цялото няма хомеч. Само аз си имам на всичко. Разбираш, даже не искат да ми изслушат, човече.